Са, като гледаш кадрите на кефирно поведение, ти става пределно ясно, че не винаги прави така. Или поне ако го прави така, да не си личи. Но пак има хора като типа на Тери Ричардсън, който аз не харесвам изобщо. Нито като фотографски резултат, нито като нали, философия за живота като цяло. Но той също, в смисъл, пича прави някакви милиони на година, снимайки с вградена светкавичка, автоматичен режим и така, но... И го превърна в собствен стил. Да, но той го превърна в собствен стил, защото просто това отразява на неговия характер и начин на живот. Значи, тъй като ми е много интересно като личност, аз изчетох някои интервюто с него, бях се помогнал. И него, това, което си има начин, по който го правим, рефлектира абсолютно това, какъв тип човек е той. Дано да следващата стъпка, защото сега като си погледна кадрите от поленти, я сложи, ме е срам, искам да се скрия някъде. И мето, като минат 1-2-3 месеца, нещо, което всъщност ми е харесва, си казвам, аз съм направил нещо, което всъщност не е чак толкова зле. Мина 2 месеца, като го погледна, искам да се скрия някъде и хората да се правя, че аз се показвам някаква така срамна снимка. Това според мен се случва с абсолютно всеки, ако щеш, творец, не само фотограф. И неща, които човек е написал, после му изглеждат глупово, и неща, да, които човек е... Да, предполагам, че е така. Прича, аз по никакъв начин не мисля себе си като творец, защото аз не създавам, в смисъл не съм тези, които... Това, което говорихме преди това. Не да, съм тези, които могат от нулата да създадат нещо. Аз мога да регистрирам, в смисъл това, което успявам да правя. Но в The Bang Bang Club точно това беше посланието. В крайна сметка, че това, че просто го наблюдаваш и регистрираш, всъщност може да промени света после, по един или друг начин. Да, окей, но това, когато става дума за репортаж и за стрит, да. Говорейки за фешен нещата, там също има там са двете, нали, двата потока, двете различни неща. Едните са такива като мен, които не могат да създават, защото аз не мисля се различна някакъв креативен шоу, защото не съм, в смисъл. Идам от друг бекграунд, аз съм политолог, нали, биш полубанкер, нали, за 2 месеца опит мога да се каже, че е нещо и международник. Някакви такива неща, които бяха съвсем, аз никога при живота ми не съм до преди 2006-та цената, не ми е минало изобщо през глава, че мога да занимавам с нещо такова. Че мога да бъда някакъв тип, не искам да казвам, просто човек, който създава нещо. И от днес не мисля за себе си като за такъв, защото просто не съм. Аз не мога от нулата да създам нещо, както много модни фотографии и рекламни фотографии. Мога да го правя това нещо, събужда с някаква идея и окей, това правя. Аз трябва да го видя, за да мога да го регистрирам. Смисъл, естествено имам случай, когато имам някаква идея, но тя, т.е. да, окей, аз винаги имам някаква идея за това, което правя. Но тя е толкова мъглива и непостоянна, че в крайна сметка повечето случаи крайния резултат съвсем различен. Предусловно, ако няма някой арт директор и някой такъв, който да ми скача на главата и да ме натиска, и това правиме, не се разсейваме, нали? Това е. Защото аз колкото и да имам някаква идея, която ми харесва и съм се подготвил за нея, ако щеше да пробвам всичко, колко идея, ако снимайки нещо друго ми хрумне и нещо друго ми привлече вниманието и си кажа, окей, почвам да правя това, защото забравям първоначалната идея и се продължавам с това, което регистрираш, защото аз съм от регистриращите. Хора от типа на Лъс Шапел и всъщност, който от големите модни фотографии да се седиш, повечето от тях са от създаващите, не от регистриращите. Линдберг е по-скоро някакво изключение от правилото. Така че всъщност извода за мен е къв, ако искам да стане някакво от големите, трябва по-добре да се научи да създавам нещо, бързо и качествено. А кои са големите, които все пак са те променили или си последвал или си решил да се влияеш от тях или просто харесваш? Аз не се беше, не мога да решаваш да се влияеш от някой. Даже аз съзнателно се опитвам да не допускам чак толкова някой да ме влияеш, защото все пак копия много. Със сигурност имаш косвени учители макар. Да, със сигурност. Значи, те се променят с времето. Сега за последните години страшно много ме кефи стила на една шведка. Тя живее в Нью-Йорк, Камил Акрън, страшно добра, не човешки добра. Не е така, са адски поетични такива, адски естествени. Тя снима само с естествена светлина, с един бар ефектора. И всъщност последните неща, които прави в Южна Африка, бяха точно такъв тип мрежа, защото съм го видял. Не, просто има места, където просто това е подходящия начин да го направиш нещо.
като в България, примерно, изобщо в по-голямата част от Европа, естествено светлина не е толкова хубава, не е толкова красива, не пада по такъв фъгъл, няма такъв цвят. Ти е просто кофта експириенс да снимаш на естествена светлина. Докато в Калифорния, да речем, в Флорида, в Южна Африка, има такива места, където се будиш сутринта, виждаш някакво, пати светлината, нали? И си кажеш, не, това няма как да го развива, както си кажеш. И така, тя по някакъв начин ме повлиява. Преди Хелмут Нютън ми беше повлиял много, въпреки че аз такъв тип агресивни, секси, нали... Не знам това е подходящо да бъдам също за него. Да, агресивно, секси, но не си падам много с него. Много рядко се снимам такива неща, то отдавна съм, в началото го правя. Ми харесваше неговия поглед върху жените и върху света като цяло. Значи ме повлиява, може би. Ервин Перес, наистина. От модерните... Има едно дуло фотографчета, Мат и Маркус, те са на върха на вълната сега. Много са хип, много са тренди, много са ин. Всички се спукват да ги викат, правят ефир, прати на магазини по пари, но те са адски пари. Въпреки че те също... Това е идеалният пример за хора, които не са техничари, ама грам. И въпреки това са в топ 5 или топ 10 на света. Технисто много ми харесва, защото при тях има пак силната жена, така. Жените винаги се не са като на... Кой да дам за пример, ако са такива по-умряли жени, меки. При тях има силна, агресивна жена, така, която знае какво иска. И тъй като на мен и в живота такъв тип жени ми харесват, предполагам, че по-съзнателно, затова ми харесва и този тип регистриране на жената. И както при Хелмут Нютън на също, при Хелмут Нютън жени са някакви ебати корабите копърата. Но непрекъснато имам по някой нов фотограф, дори неизвестен такива, които аз непрекъснато се ръчкам за интернет, за клиента на камери. Хора и има страшно много хора, които ми харесва как снимат. И това от една страна е окей, защото е мотивиращо и да готови. От друга страна е леко да пресне, защото си кажеш, колко има 1 милион човека в света, които са много по-добри от мен, къде съм тръгнал аз. Особено на местата, където се случват нещата, т.е. Нью-Йорк, Париж и Лондон. Там са с лопата да ги гледаш, и то с лопата да ги гледаш такива, които аз съм на мой на малки стадион. На малки представени стъпа, така че... Но това е адски амбицираш. Няма как да стигнеш до the very top, ако не си в Нью-Йорк, Лондон и Париж. Това. И няма как да го заобиколиш това, защото значи, самото снимане, самия акт на снимане е около 3% от това, което един моден фотограф трябва да прави. Нетворкингът е много по-голяма част и създаването на контакти е някаква огромна част, ходене по партиите и такива всякакви евенти, фешистки е също някаква огромна част. И колко и да не ми хареса, това е адски важното нещо. И така, освен това, добрите фотографски агенции, наистина могат да изстрелят на върха, са в тия три града. И то и те са 5-6 агенции, до които е абсолютно невъзможно да стигнеш, защото ако вече не си някой, не си адски добър, не си известен в цяса. Така че да, това е което ме чаква, освен ако в един момент да ми писне, да ми реша да зарежа фотографии, защото наскоро имах такъв проблем. И към кое ще се върнеш? Политологията или банкира? Да, не. Друга е следващата граница. Киното, ама не по начина, по който го правят. Значи, страшно ми е забавно, в момента всеки втори моден фотограф се хвърли на видеовълната и всички правят нещо безсмислени, безпредметни видеа на моделки на забавен кадан, с който си пипнал. Или правят нещо, да, с играй. И е адски е забавно, защото такива неща в момента в интернет ги има милиарди. Ама милиарди. И всичко тиха на Canon апарати, които се явили, всички се фърлиха да стават DJI Kinergy, но това нещата не стават толкова лесно. Значи за видеото трябва да имаш преди всичко да можеш да разказваш история. Преди всичко. Значи техническата страна, майната и това се научава. Нямаш умението да разказваш история, а повечето модни фотографии нямат. Включително и аз за сега, особено ако успея се науча. Няма как да правиш качествено видео. Затова всички тия безпредметни, безполезни, никога не нужда клипчета, които дори големи имена правят. Значи като изключим хора от типа на Ник Найт, да речем, или Линдбърг също прави, но те го правят по съвсем друг начин, от време оно, и те си режисьори, не са фотограф, който е фанал фотоапарата и решил да снима видео, не? И аз съм вече видео човек. И не става така. И така че аз почна да се занимавам за това, че по един съвсем друг начин, и да имам просто съвсем друг край на спектъра ще почна. Всъщност това е нещо, което
искам да опитам сега да правя. И за последната година нещо всъщност голяма част от времето усилията ми отива в литература по въпроса. Също аз даже няма фотоапарат, който сте го видел. Също има една сапомерка, която е така за подводни снимки, но ме кеф, аз използвам, като трябва да се снима за спомен. Тя снима 720p видео, мога нея да използвам. И няма много разлика с 5D Mark II и други такива които. Но всъщност мен не ми е интересна техническата страна. Не искам да съм оператор или DP или нещо. Това интересно ми е режисурата, интересно ми е разказването на историите, тъй като аз съм може това е като Това е интервю за теб, така че спокойно. Това не е интервю. Чувствай се комфортно. Това е интервю за това, което хората ще видят. Аз... Знаеш, какво е интересно, че аз не... Напълно, че ще използвам аз. Нещо за което, че верно е това, което хората казват, че като удариш 30, почва вече да познаеш себе си малко. Аз е малко повече от 2 седмици, става 31. Сега лека по лека почва малко бъда да разбирам кой е този човек, с който живея по 24 часа. Повечето хора близки до мене ме вижда като някакъв супер егоцентричен тип. Което до някъде е така. И факта, че всяко мое изречение почва с аз, това аз. Но това всъщност не е това, което аз съм. И не е начинът, по който аз създавам себе си, градя себе си, като може би точно обратно. И не знам това по какъв начин позира това, което прави, това, което снима. Защото не ме интересува, защото да, ето това отношение съм не ме интересува, което ми се тъпа, изобщо. Никой от хората, които са... това харесва и да мисля по този начин, че никой от хората, които се остави нещо след себе си, било то в изкуството или когато ще е шоу на живота. Айде да говорим за изкуство, защото фотография пушка на изкуство. Нито един от хората, които се остави някаква седа в историята, не са го прави заради другите и заради масите, ми се го прави само изключително за себе си. В какъв ред не се трябва да говоря това? Да, че удрики 30-те почнах да опознам малко себе си. И да, за киното точно това е, че адски ми е интересно разказването на историите на другите. Като ли в пърън, както аген, бидеки много конфликтна личност, интересни са ми историите на други, аз затова и като почнах да снимам снимах портрети и хора на улицата, защото и всъщност в интересно, в началото, когато снимах само това, аз прекарах повече време, говорики с тия хора, отколкото снимайки. Тоест всичките ми стари улични кадри, портрети и ти, които са по портрети, а не много време на улиците, в повече от тия случаи портрет е било финалното нещо след един половин час в разговор, че е нещо, което среща се приема една бабичка в Милано, някаква много готина бабка, една така на цъкана, на токана, направена с шанчета, с очевца, така си ви. И аз си говорих с нея нещо от първа 3 часа и слушах цялата история на семейството сина и който има да се поправи така нататък, преди да й направя два кадъра. Или всяки такива истории се срещам. Въпрос на човек, който го снима в това село, в руската граница. Или приема има една много любима, два или три много любими кадъра, които един от тях го има в тази изложба, другия беше от предната. На една турска баба, баба Шекер, която не е снима много близо до границата с Грузия. В източна Турция има някакъв бати дивото място, Азия от всякъде, защото нищо европейско. И с баба Шекер си говори сумати време, не благодаря на преподача, на преподачка си говори вече, баба Дей, 5-6. Но си спомня нейната история много живо и тази жена събира лещици или жилъди по 12 часа на ден, не жилъди, бадеми, лещици, още такова, някакви ядки, събира по 12 часа на ден. Аз си снимките, как ги суши, не такива големи пътнища. И въпреки това, нали, живеят някаква безумна мизерия, край на нищата. Въпреки това, някакъв страшно готин, усмихнат, зарен човек с някаква епати позитивната енергия, страшно къде. Това и се вижда в кадрите, които го правиш, тя има някаква усмивка, която е. В същото време аз, даже миналия път, миналата изложба, май ги бях сложил двете бабички заедно, италианската бабичка, с която трябваше да се говори 3 часа, и турската бедна бабичка, италианската в цялата хубави витони, в не знам си говорене. И разликата от жени трябва да се бъде, че така свитва. Така че, да, това е което ми е интересно и винаги ме е брал. Разказването на истории и от тази гледна точка киното е това, което може би ще е следващата граница. Не знам, сега си го си говоря, не ще го направя, не знам, просто от години нещо не сам, мисля да прекъснато за това и
да се образовам, не само с литература, гледайки качеството на кино, аз вие съм бил страшно запален киноман, но напоследък почвам по друг начин да гледам филмите, дори старите ми любими филми, почвам по съвсем друг начин да гледам на тях, много по да анализиращо, ако ще ще има, не знам, и да се разбера как Торнаторе или как Вон Карвай успя да направи това, което правиш, защото като гледаш филма Вон Карвай и след това ти трябва да 5 часа се съвземеш. Като гледаш филма Торнаторе си кажеш, добре, малко стане как този човек успява, защото той предава някакво филмото ми има една любов към хората, която от всеки един кадър прозира и се чуеш как го прави този човек. Ние там като технически няма нищо точно в случая. И при двата режисьора или при Търсем Синкл, третия ми любимец, техническата част няма нищо общо. Смисъл, те, да, окей, при Вон Карвай има странни светлини, странна композиция и така нататък, но при тия хора, т.е. специално при Торнаторе и Вон Карвай, историите са някакви страшно грабващи и са визуализирани по някакъв начин, който е безумен. И затова гледам тия филми по 15, 20, 50 пъти, анализирам всяка една всеки един кадър от тях и се чудя как качва да са го направили. И дали някога аз ще мога да направя нещо. Така че ето тия хора са и много по... Преди това, като ме питаше за фотографите, които са ми оказали влияние. Торнаторе, Карвай и Търсем Синх и още някакво режисьор и Фелини, ако щеш. Са ми оказали много по-голямо влияние в начина, по който са и по който виждам света, колкото модните фотографии или дори стрит фотографите и моите фотографии, които много харесвам. Много тъпо изглежда отстрани някой, който да си признал открито, че иска да стане богат, известен моден фотограф. Също да съм известен, не ме интересува. Интересува не съм богат, обаче за да си богат моден фотограф, трябва да си известен моден фотограф. Това е толкова честно всъщност. Еми да, и също всички се стремат към това. Не знам дали си го признал точно, това аз си го признам. Така че много е смешно и странно сигурно отстрани някой, който това си го казва, не окей, аз съм богат, известен, да стрим готови пички по цяло. Вече не, това всъщност частта с готвените пички да ги снимам по цял ден, не ми е това, което ме кара да правя това, което правя. Но сигурно много странно да чуеш такъв човек, да казва, не, и също с историята на Еди Коси, после който снимам през 2007, много подействано, малко му наистина е така. И тия неща, ако се абстрахирам от това, което правя за си печеля кинтите и за да карам напред и да постигна до някъде, където искам да стигна, ако се абстрахирам от това, което всъщност по никакъв начин не е аз, не човек, който аз съм. Много по-истинското и много по-стойностното за мен са другите кадри, другите истории, другите неща, които са ми се случили. И да, също благодаря на това интервю, сега пак продължава по някакъв начин да се дам сметка за себе си за някакви неща, които ми се случват. Също беше би толкова по-добре, като бях на 20 рай, защото не се замислили. Повярвай ми и аз така. И това, че всички сме така, не знам. Добре, благодаря ти много и успех на изложбата. Благодаря, ще срам да те видим утре на изложбата и надявам се да има позитивен фидбек и да ви харесат скромните неща, които показвам.